Чувам, че тук има най-яките подаръци. Я сега да видя какви неща има. Брей, че яки неща има. Брей, яки работи. Я да видиме. Здравейте! О, здравейте! Ей, мръсница! Да, има и мръсник. Шуши! О, гледай какви яки неща има. Имате ли някаква много страшна простотия? Простотия колкото искаш. Окей, няма, можем да я направим. Колко някъде е? Ама за колко време може да се направите? Ей, сега за 20 минути става. Ей, сега веднага тук. Може и тук да стане. Примерно, искам пиши фуй да си ходя. Това даже го имам. Пати якото, човек. Да го опаковам ли? Да, давайте. Айде.